45-тия президент на Съединените щати Доналд Тръмп защити своето богатство и бизнес империя, влизайки в остър спор с съдията, който води процеса срещу него за измами. Делото в щатския съд в Нью-Йорк е едно от многото срещу бизнесмена-милиардер, който отново се кандидатира за Белия дом и по всичко изглежда, че ще спечели номинацията на Републиканската партия. Обвинението срещу Тръмп е, че той умишлено е раздул цената на притежавани от него имоти с цел финансово облагодетелстване, като то се базира на оценка, направена по искане на щатската прокуратура в Нью-Йорк. В съдебната зала милиардерът се защити, заявявайки, че съдържащите се в иска оценки на имотите му са неточни. Мисля, че мина много добре. Бяхте там, слушахте и виждате каква измама е това дело. Никога не трябваше да бъде завеждано. Случай, който трябва да бъде прекратен незабавно, измамата е в ръцете на съда. Съдът беше измамникът в този случай. Те направиха препратки към активи, които са много ценни, и казаха, че нямат никаква представа какви са тези активи. Тръмп влезе в словесен сблъсък със съдия Артър Енгоран, който нееднократно го предупреждаваше да дава кратки и ясни отговори на въпросите на прокурора. Обвиняемият отново повдигна претенциите си за политическо преследване срещу него от правителствени адвокати и съдии. Съдята предупреди Тръмп, че не се намира на политически митинг. Въпреки, че гражданското дело за измама няма да доведе до затвор, както например наказателното, разглеждането на доказателства за финансови нарушения може да нанесе щети на бизнес-марката, която Тръмп гради от години. Внушението, че той струва по-малко, отколкото твърди, се тълкува от него като голяма обида.